тя е една цяла морална система, която, за съжаление, в днешно време я няма. Неговите песни носят изходните ценности, които са важни за всеки човек, защото историите, които разказва, са много, много лични. Значи, той има три песни за майката, примерно. И то е много интересно. Те са... Едната е песен за моята майка, в която се пее за майката, която ни е родила като малки деца и ни пази нощно време, когато, нали, спим, сънуваме. Другата песен е Писмо до мама, по текст на Павел Матев, където се пее за майката, която ни отгледала и, нали, си реже косите, за да може да ни изпрати да учим. И третата песен, Забележете за майката, се появява в по-късните години, когато обществото започва да се променя и неговите морални ценности. Тя се нарича Аз съм майко и в нея се разказва как си изпращате ме родителите вече в старчески домове. Така че неговите песни не са просто забавни. Това не е една забавна естрадна музика. Всяка една негова песен има послание за приятелството, за любовта. Нека не забравяме, ако си дал от текст на Иля Велчев, ако можех да изсъбирам майчице, също вярната жена или хубавата жена или приятеля или врага. Няма песен, която да не носи нещо в себе си, насочено към обществото. И това го храви уникален, защото никога не е търсил самоцелно да има хит някакъв, да се харесва на масата, като един истински артист и композитор. Той искаше да повлияе на слушателите за по-добро, да бъдат по-добри хора. Приятелството е нещо много ценно, много рядко. Имаше невероятно много познати, приятели, малко. Приятелите винаги са се е броели на пръстите на едната ръка. Особено когато, нали, получи инсулта вече, останаха още по-малко. Но имаше верни хора. И то интересно е, че, нали, освен на известните приятелства, примерно едно такова е с Богдана Карадълчева, с която още и аз поддържам връзки всяка седмица, почти си чуваме по телефона, обсъждаме разни неща, клюкинки, нали, също. Имаме един семейен приятел, от който живее дълги години в Виена, Григор Чулаков. Той е пианист, много добър. Той също не е семейен приятел от много години. Така че по-неизвестни хора, които са се докосвали до него и са му оставали верни през целия му живот, има много. Дори на днешния ден, вечерта, преди рождения му ден, той още беше, нали, с нас, между нас, жената, която се грижеше за него 20-та години, Полина, тя почина в къщи. Беше зарязала целия си живот, за да е до него. Тоест, имало е верни хора много. Имало е и хора, които единствената им цел е била нещо да отчъплят от него. Но това е нормално. Живеем в бездуховно време и някакси това, което сега се създава, е... всичко е за пари, всичко е за да бъде модерно. Не знам какво ще остане. Посланията са кухи. Няма съдържание. Говорим за коли, за жени, за пари, за
някакси загубихме кои сме и какви хора сме. В това отношение Емил като творец липсва. Липсва като съдържание. Послание. Да. Но пък надявам се, че ще намерим достатъчно сили да изживеем духовната си харизма по някакъв начин. Оцелели сме толкова векове, мисля, че духа ни не е лесно сломим. И аз съм много приятно изненадан, че с мене, нали, на официалния Моепа и в социалната мрежа с мен се свързват много млади хора. Говоря млади хора, примерно ученици 8-12 клас, нали, които явно техните родители са ги научили, пускали са им Емил, разказвали са му за него, които търсят и искат, слушат и казват, че това е музика, която е различна и им липса, което мен ме радва. Колкото и да са, нали, малко на фона на всичко останало, което се случва в България, аз съм доволен, че има такива млади хора. Хората са забързани в днешно време. Много малко хора имат смелостта да си признаят, че начинът, по който живеят и се отнасят с околните, не е добър. Когато човек се умее да си признае вътрешно в себе си и иска да промени нещо, тогава нещата почват да се променят. Има време, още ще се събере достатъчно енергия и желание за промяна. Защото всяка промяна е свързана не само с свободата да искаш промяна, и с отговорността да я направиш. Тоест, вие виждате, ние царесме на платените протести, а реално, когато искаме нещо да променим, няма никой. Така че може би не е дошъл още момент. И на вас коя ви е любимата песен? Ами, аз нямам една любима песен. Аз имам няколко любими песни. Едната е Без грим. Тя беше и негова любима песен. Пак е по текст на Илия Велчев. Тя разказва за живота на артиста. Всъщност, самотата да бъдеш без грим и че хората тебе харесват артиста, звездата, а много малко хора са близо до тебе, за да те разберат истински.